toujours nos fumes exploitées. Вие сте с поредния подкаст на Радио Уир. Днес е прието работния ден да е 8 часа и са ни научили, че това е извоювано от работническите движения в историята през 19 и 20 век. Но ние искаме да поставим въпроса, вярно ли е наистина това? Светът се променя и всеки човек се опитва да го променя. Ние го виждаме пред очите си. При това той се променя все по-бързо. В този процес на еволюция виждаме, че животът малко или много се подобрява. Откакто има писана история на човечеството, от времената на робовладелските държави до времената на днешните либерални, както се наричат, общества, мислим, че има консенсус, че животът се е подобрил и хората живеят все по-добре. Но валидният въпрос, който поставяме, това наистина ли е част от еволюция на обществото или е просто историята на властта? Наистина ли работниците подобриха живота си или живота им беше подобрен, ако не въпреки то поне паралелно на техните действия? Историята дава по-различен отговор. Поне ние мислим така. Работниците обикновено воюват с пряко действие. Но днешните подобрения, които ние сме научени да вярваме, че съществуват благодарение на държавните политики, обикновено не са плод на пряко действие. Регулациите върху условия на труд, които познаваме, например 8-часови работен ден, полагаемата отпуска и така нататък, осигуровките, здравни и пенсионни, безплатното, каквото и да значи това, образование за всички, не са плод на прякото действие на работниците. Ако погледнем в историята, ще видим, че няма работническо движение, което да се бори за държавна политика за, примерно, безплатно образование. Напротив, един по-дълбок поглед показва, че всички тези държавни политики са установени от държавната власт, за да продължават да крепят статуквото и властта на малцинството над мнозинството. Или както днес е модерно да се казва, на 1% над останалите 99%. Това, разбира се, трябва да бъде доказано и може би, ако проявите интерес и се свържете с нас, ще го докажем в някои бъдещи предавания. Целта на това предаване е само да поставим въпрос. Наистина ли подобряването на положението, което познаваме, и това, че днес живеем по-добре, отколкото нашите дядовци преди 100 години, се дължи на борбата на работниците от историята. Връзката между стачките и регулациите не е причинно-следствена. Тоест, стачките, които са най-силното оръжие на работническото движение през 19 и 20 век, съвсем не са довели директно до регулациите от страна на държавата. Напротив, регулациите са въведени от политиците по тяхно собствено желание. Всъщност, обвързването на богатащите и на политиците, или иначе казано на капитала и на държавата, е процес на централизиране на властта и начало на системно опитомяване на масите в културно отношение. Грубата експлоатация, на която сме били свидетели по-рано, днес отстъпва на стратегическа държавна регулация, която има за цел именно поддържането на статуквото такова каквото е и укрепяване, консолидиране на капитала и на политическата класа. Следващия стадий на същия този процес е глобализацията, на която сме свидетели в момента. Ако погледнем така нещата, не знам дали ще останем все толкова убедени, колкото до сега, както левите хора, тия, които са загрижени всъщност за бъдещето на въпросните 99%. Не знам дали ще останем все така убедени, дали всъщност работническите движения са причините, или по-точно преките причини, за подобряването на положението, което познаваме и на което се радваме днес. А това е много важен въпрос, защото утре ние трябва да подобрим положението още повече и трябва да го подобрим по начин, по който работи, а не като използваме някакви фалшиви решения, на които са ни научили в училище, че работят. Най-вероятно те не работят. Но пак казвам, това е повече въпрос към вас, отколкото към нас. Ако проявявате интерес към него, пишете ни и ние ще се опитаме да изследваме, може би с ваша помощ, конкретен аспект на въпросното подобрено положение. Например, въвеждането на 8-часови работен ден в щатите поне е доста добре документирано. Сигурно много от вас знаете историята на High Market, но тя
борбата за 8 часови работен ден съвсем не започва на Хаймаркет и за съжаление все още продължава. Сигурно се заслужава да бъде изследвана.